Парчета от реалността. Погледнах назад към джипа. Лъчите на изгряващото слънце започваха да вкарват свят в намибийската савана. Върнард, ловния ни водач и Иво доктора, приведени, вървяха пред мен. Стадото орикси бе на щрек, въпреки благоприятния вятър в лицата ни. Песъчливата почва приглушаваше стъпките. Ясно се очертаха дългите рога на един мъжкар. Високата трева не даваше възможност за стрелба от коляно. Върнард постави плавно двуногата пред Иво. Странично застана на около 120-130 метра пред нас. Ориксът замръзна на място, предусетил опасността. Аз се казвам Робърт Атанасов, професионален ловец съм, издател на списание Български ловец. Танзания е точно обратното на това, което можеш да очакваш като комфорт. Сафарито е много по-скъпо, по-дълъг период от време, обикновено е около 21 дена. Ти си изолиран в един район, който наблизо няма нито населено място, нито нищо. Спомням си, когато пътувахме натам от Дар ес Салам, където кацнахме, това беше бившата столица на Танзания. От Дар ес Салам взехме един малък чартерен самолет, мисля, че беше 9-местен или нещо подобно, броейки капитана, и летяхме около час и половина над саваната, за да кацнем на нещо като разорана целина, което имитираше летище. Единственото, което приличаше на летище, че имаше един от тези чорапи, които хващат вятър и показват посоката на вятъра и улеснява кацането, за да знае пилота откъде е духа вятъра. Но кацнахме буквално на тревата, няма писта или нещо подобно. Там си взехме багажа, изчака ни един джип, качихме багажа на джипа и отидахме до базовия лагер. След около 2,5 часа преход с джипа стигнахме до базовия лагер. През това време не видяхме нито един човек, който или населено място, на което да прелетим. Бяхме в средата на нищото. И това беше най-дивото и ненаселено място, което съм срещал. Да срещнеш там човек е такова стечение на обстоятелствата, че направо е невероятно. И ние така и не видяхме там хора други, освен персонала, който беше отишъл там специално заради нас. Хубавото на този тип кемпове или лагери е, че те се изграждат специално за определен ловец, за съответното сафари, и според техния закон, след като приключи сафарито, кемпа трябва да бъде така унищожен, че да не се личи, че е имало човешка дейност в района. Това са ловни територии, които са близко до резерватите. Да го кажем така, ако резервата е тук, те са около резервата, защото естествено там има най-много дивеч и същевременно не трябва да се оставя следата от човешкото присъствие. Точно поради този повод. Концесиите се раздават на отговорни фирми и те наистина с години наред ги държат и процедират по този начин. Изграждат лагера, който се прави от войнишки палатки, трева, клони и така нататък, но придава невероятен уют. След което приключва, бам, всичко е на нулата, така че не можеш да предположиш какво се случва. Вода, питейни и такива неща, да, всичко се носи. Храна, вода, всичко се носи на гръб. Когато искаш да си вземеш душ, всъщност се пълни един черен варел. Варел е черен, защото от слънчевата светлина водата до такава степен се загрява, че в началото е толкова гореща, че може да ти свали кожата. По най-примитивния начин. Просто черното привлича светлината. Естествено, ползват се тоалетни, които са също в палатката и приличат на истински тоалетни, но те са изкопани в земята. Рано сутрин се става, тръгва се с джипа, разбира се, на който обикновено има професионален ловец, един или двама носачи, дерачи, гоначи, не гоначи, ами тракери. Тракер е много важна фигура. Ако нямаш добър тракер или следотърсач, ловът ти е изгубен. Също така много важна е персоната на ловец. Той трябва да е добър организатор и да знае за какво може да разчита на хората си. Единият, примерно, е добър тракер, другия може да носи, третия е много изпълнителен, но никога тези качества не се събират в един човек. Заради това обикновено това са черни от местното население хора, които
всеки си има някаква определена функция. Примерно, един отговаря за хладилната чанта, от която стоят безалкохолните и храната, сандвичите и така нататък. Когато спрем за почивка на обяд, той разпъва една импровизирана масичка, която обикновено е част от джипа. Сваляме задния капак. Тракера е този, който постоянно следи и в движение може да каже какво животно е видял според следите в пясъка или в почвата. Черните тракери са изключително добри. Те имат различна цветна температура на усещане. Това фотографите може би ще го разберат, но те виждат неща, които ние не виждаме. И не защото са по-наблюдателни, просто така са устроени. Може би очите са им привикнали да виждат нещата по-добре. Аз много исках да се науча от следотърсачите как точно проследяват животното и ми обясниха някои неща, че, например, когато следваш определена диря, слънцето трябва да ти от едната страна, дирията да е между теб и слънцето, за да можеш да хвърляш сянка и да виждаш по-лесно. Също така забелязах, че те не винаги гледат дирята. Първоначално ми беше много странно как така могат да следват животни, ранени животни, без да има кръв. И дадах една пръчка на един от тях, който го видях, че най-много разбира и му казвам, посочи ми какво виждаш и по какво вървим. И той почна да ми загражда. Ето следа от елант, нали, ранения елант е тук. Сега ето от тук. И в един момент го виждам как почва да загражда нещо, което не го вижда. И аз поглеждам и виждам, че той просто маркира нещо на пътя. Викам, тук няма следа. Той вика, да, знам, аз не следвам следите, което страшно ме шащиса. Как така не следваш следите, нали? Преследваме раненото животно. Не, казва, аз предполагам откъде ще мине то. Което вече е на съвсем друго ниво следотърсач. Той не просто следва някаква кръв, той предполага откъде ще мине животно. Той има усещането на самото животно. Белите хора не можем, нямаме тези усещания. От друга страна пък, черните тракери са много лоши като организатори. Те не могат да направят стратегията. И идеалният екип е бял професионален ловец и черен тракер. Това може би е най-добрата комбинация. Африканският континент предлага големи изкушения за ловеца и често ние следваме не само инстинкта си, но и някакъв огромен мрак, който ни вкарва в приключения. Такъв беше случая с един мой клиент, когато желанието си бързо да скочи, за да провериме стървилището, което бяхме направили за леопарди, така наречения бейт. Той се подхлъзна, кръка му се закачи и той го навехна много жестоко. И това беше почти в началото на това голямо 20-дневно сафари, така че нещата въобще не тръгнаха добре за него. Така се случи, че след като си навехме кръка, ние трябваше да отидем в един много отдалечен район. Той не можеше да ходи, но с джип се придвижвахме. И интересното в африканската савана е, че много често се правят пожари умишлени. И това не е за да навреди, а за да се допринесе за развитието на тревата след това. Защото буквално за 10 дена, ако запалиш тревата, след 10 дена имаш вече едни 10 см зелена трева. Аз съм го виждал няколко пъти и съм се очудвал на скоростта, с която расте тревата, защото виждаш огромни, високи, жълти треви, в които може да се скрият животните. В следващия момент се запалват, изгарят и след 2 седмици там имаш зелена трева, питателна и е пълно с животни. И не само, че те се привличат от тревата, ами и ги виждаш по-добре. И нямаш неприятни изненади, като лъвове, нали, които стоят някъде в жълтата трева с жълтата си козина, или леопарди, или змии и така нататък, защото тревата е нисичка и е прекрасно просто. И ние с тази цел си вървиме с джипа и палим зад нас тревата и тя си гори и освобождаваме територии, всичко е окей. Не стават такива пожари, каквито стават при нас, примерно, когато пламне нещо и се запалва гората, изгарят хиляди декари. Напротив, там дърветата са така устроени, че минава пожара и те си продължават да си растат и да си зеленеят. Изгаря само излишната трева, която дава много, тази пепел дава много хубава тор и всичко след това процъфтява. Та ние така с ранения ми приятел, с джипа, вървим, палим, разбира се, под вещото ръководство на професионални ловеци тракерите и в един момент усещаме, че сме запалили тревата, обаче вятъра се обръща и започва да ни притиска пожара. Толкова бързо се разви всичко, че разбирам как попаднахме в капана.
буквално за секунди от всякъде започна да духа вятър и нас ни притисна нещо като в обръч. Ние тръгнахме естествено да бягаме в там, където нямаше пожар, но това се оказа едно сухо дере, което е препречено от дървето и ние не можем да продължим. Не сме карали по пътища, за да може да кажем от този път или онзи път, просто през саваната и стигайки до това дере, пожара започва да ни наближава от всички страни. Вече почнах да усещам огнените езици. Температурата се покачи значително, то вследствие на пожара. Стигаме до дерето и в този момент double trouble, както казват хората, пукаме гума. Едно желязно дърво проби гумата. Желязно дърво е абаноса. Пробива гумата. Ние спираме. В този момент пътя ни е отрязан от това, че пред нас е дерето, което е пълно с други дървета. И тогава бързо организирахме два екипа. Единият екип на Макларен, който трябваше да смени спуканата гума. Другият екип реже дърво, за да може да освободиме, да може да пресечеме това дере, което е спасителната ни линия, за да може да минем от другата страна, да не ни настигне пожара. И аз му казвам на моя приятел на шега, ама не съвсем, кажи си последните думи. Той каза, не мисля днес да са ми последните думи. И двамата се смееме, обаче знаем, че положението е доста напрегнато и буквално за няколко секунди успяхме да свалим всичко, което е необходимо, крикове и така нататък, да заложим, да свалим гумата. В рамките на 2 или 3 минути, които ми се видяха цяла вечност, успяхме да фиксираме гумата, отрязахме дърво, разчистихме пътя, пресякахме и пожара ни настигна точно в момента, в който джипа тръгна. Става дума за 2, 3, 5, 10 метра. Нещо такова, което няма да го забравя никога, защото беше много напрегнат момент. Лова ни продължи, ние бързо забравихме това приключение, но се натъкнахме на още доста приключения при това сафари. Една от целите ни беше да отстреляме много голям крокодил. В Африка има два основни сезона, сухия и мокрия сезон. Мокрия сезон е нашата зима и там го наричат лято, защото в южното полукълбо, когато при нас е зима, при тях е лято. Тогава вали най-много между месеците ноември, декември, януари и февруари. След това водите започват да се оттичат и там, където са били огромни 10-20 метрови реки, стават съвсем чисти пясъчни корита. Тук обаче има дълбоки дупки, които стават като малки езерца тук. И в едно от тези малки езерца имаше един огромен крокодил. Тези езерца същевременно запазват и рибата и много често местни хора или някои, които са се навъртали в района, отиват да ловят риба на такива места. Специално идват даже на такива малки ящчета. Обаче, когато станат внимателни и се доближат твърде много до брега, крокодила си намира жертва и хапва някой от тях. Такъв беше случай с този крокодил, който ние знаехме къде се намира. Попитахме един местен водач и той ни каза, да знаете, този крокодил изяда един човек, един рибар и в момента е там. Много голям, наистина. Това беше най-големият крокодил, който сме стреляли.